Майка ти дай ба! Заслужи си го майка ти. Сега го стърби и го боли там. Маса е! А не може да снимаме. Кой пръдна? Ти за кого пърдиш, лайно? Снима така. Я букча, я пусни. Кое да пусна? Аз правя видео. Как После? То с пръдлю. Да го пусна. Как Ще го пусна, какво си мислиш? Нека му пута. Какво гледаш, ма? Като гледа. Задай. Ай, пусни го, ари, бе. Ари, играй, бе. Бягай от тук, няма да играе. Ай, бягай, бе. Пепи. И бас педала. Бягай. Бягай, бе. Какво гледаш, бе? Какво снимаш ти? Не да знам, снимам. Тебе Да снимам. го прави по-добре от Тоня. Днес ли е, Пепи? Тоня, дето. Я направи гайно. Гайно. Я пак, Пепи, че влята снимам. Гайно. Аре, виж, играете ли, бе? Какво стана, бе? Не пикай. И аз преди да си видим във вас. О, това майка се гледа. На втората минутата. Чай малко, после ще гледам. Пепи, пръдлито. Дрислю. Чата разстройство има. Не, бе, днеска на обяд ядох бъфа. Леща ни яте. Зели, то най-много такова. Снимай да си хеликоптера. Ай, давай. Такъв ми хеликоптер. Нищо не можеш, бе. Я, мое. Мамка. Аз да не съм и БТК тук. Ей, аз съм свикнат. А това си го знаеш? Като дървета съм качен. Аре, Пепи, давай. О, не се грева. Ари, бе. Чайни ножи. Но тут е като пърдиш и да играеш, не е лесно. Баса ще бъдат утре да те направиш. Република, нали спри го е? Няма. Снимаш ли, бе? Да. Какво направихте сега? Ооо. Let's go. Бегай, бе. Пръдло. А, тук не можа да го снимам, малай, но. Кена, сложи си ръката, не можа да снимам. Я пак. Сега ще се реча. Ай, стига с проговаря. Няма, ла. Искаш да чуеш как пърдиш, нали? Гайно! Видя ли му мутрата? О, то повече мълчи да си. Трябва педал. Не, Цепи дисплея, ла, виж. Цепи дисплея, да. о, верно. Чакай, как се опълва това? Айде, ба, Пепи, сега няма жамбаха му. Шивни го е. Ай, играй, бе, педал. Ай, спирай го. Няма, още 20 минути има. Ей, Бог! О, какво дупи, брат! То само бира на глада го яра.
Да пием. Пиво. То сповърна. Повърна пича, виж ти. Повърна. Кайно! Чао, так ще бъда внутре, ама. То сгука. Къде му е капачката, бе? Праша. Да я пия. Гадно оръжие. И всичката. Виж на мокрите монитора. Монитора на мокрите. Цигарер. Остига. Чао, стигари, бе. Аре, играйте, бе. Аре, един батъл напред. Аз да снимам, да си гледам. От другата страна. Как си, предля? Ай, пускай, бе. Оу. Чао да стана червенка за дома. Аз пригън. Няма, бе. Саре спрегва да видим. Ооо.